Здравейте! Днес ще ви покажа как да си поставите N-Lite сензор с MiniLink трансмитер. Това представлява MiniLink трансмитера. Когато не се използва, е желателно да се съхранява на неговото зарядно устройство. След като го извадите, започва да премигва зелената лампичка и това означава, че трансмитерът е готов за употреба. Искам да обърна внимание, че този трансмитер е със сменена батерия и сега ще му бъде първото ползване, след като е имал вече втори шанс за живот. Това представлява сензорът на Medtronic. Аз лично ги съхранявам в хладилник, тъй като температурата им за съхранение пише, че е от 2 до 30 градуса, но така издържат значително по-дълго време. Този, например, е със срок на годност изтекал 2013 година, так му ще разберем дали ще се държи добре. Изваждаме сензора от кутийката, поставяме го на твърда повърхност, вземаме устройството за поставяне, където има една дупка отдолу и тя трябва да влезе върху иглата на сензора. С два пръста придържаме тази част на сензора, за да може да се отлепи. И сега сензорът е готов за поставяне. Избираме си място, да кажем тук. Натискаме веднъж спусъка и това ще освободи сензора. Изчакваме 5 секунди. След това натискаме отново спусъка и дърпаме внимателно нагоре. Ето така. Сензорът вече е поставен. Държим внимателно и издърпваме нагоре иглата, за да излезе от сензора. Чува се цък. Повдигаме леко задната част на сензора, хващаме лепенката и я издърпваме. След това залепваме хубаво към кожата. Сега идва момента за поставяне на трансмитера. Придържате сензорът от предната страна и го вкарвате, докато се чуе цък. То е съвсем тихичко, но лесно се разпознава. След като се сложи към сензора към трансмитера, трансмитера започва да свети. Това означава, че връзката е направена между двете неща. Отлепваме задната лепенка. Тя е за да се придържа трансмитера към самия сензор. И сега остава да се стартира от менюто на помпата.